Добър ден на всички! Благодаря на медиите за проявения интерес. Повода за днешната неделна пресконференция е разпространилия се в световен мащаб коронавирус, т.е. COVID-19, който е изключително опасен за всички хора по света и по-конкретно разпространението му в България. Знаете към настоящия момент, че Националният кризисен щаб уведомява нацията ежедневно за броя на заболелите, за увеличаването му и така нататък, за превантивните мерки, които трябва да се вземат. И същевременно ние като представители на местната власт и по-конкретно аз като кмет съм длъжен да спазвам разпоредбите на Националния кризисен щаб. Затова днес, в неделния ден, а и не само днес, всеки ден, заедно с моите колеги от местния кризисен щаб се събираме, коментираме, дискутираме мерките, които предприемаме, превенцията, която задължително трябва всички наши съграждани да следват и да изпълняват ежедневно, е от изключително важно значение. Така че днес съм заедно с моите колеги, господин Николай Новаков, заместник кмет на община Сопот, господин Мехмет Ковчиев, секретар на община Сопот, които сме част от местния кризисен щаб на община Сопот. Разбира се, аз съм председател, с които ще запознаеме обществото с новата заповед, която издадах преди повече от час и с която може би се различава от доста общини в България, но това не е толкова важно. За мен като кмет е от изключително важно значение населението на община Сопот, моите съграждани, както и цялата нация, разбира се, да бъдем здрави и да опазиме нашите деца, родители, самите ние си, баби, дядовци от тази зараза, която на всички ни е ясно за какво става въпрос. Многократно съм казвал, че лично за мен това е биологично оръжие, но за съжаление жертвите, които падат всеки ден, се виждат от всички нас. Така че като кмет бих желал да призова всички наши съграждани, нека да не изпадаме в истерии, нека да спазваме превенцията, която и указанията на Националния кризисен щаб, защото само по този начин можем да спрем тази зараза на територията на нашата община. Само по този начин всички ние можем да бъдем съпричастни в тази кауза и да не допуснем да има жертви на територията на община Сопот. Затова нека да няма истерии, нека да няма хаос, да няма паника от нашите съграждани. В края на краищата, когато сме заедно, можем да постигаме добри резултати. Това е доказано. Нека да спазваме всички санитарно-хигиенни битови условия на живот. Съгласно последната заповед, която съм издал, ще помоля всички търговски обекти да затворят. Нека всички къщи за гости и хотели да предприемат същите мерки, да затворят врати. Нека да спазим изискванията и тази зараза да отмине, за да няма пагубни последствия за живота и здравето на всички нас. Да, знам, неприятно е, гадно е. Държавата ще претърпи, както и светът, разбира се, огромни икономически загуби. Това ще се отрази на всички нас, на икономиката в региона, на семействата ни в личен план и така нататък. Но от днес светът е променен. И всички ние трябва да се стараеме да го променим в добра светлина. Да, ще се лишим от много удобства, но в края на краища това не е важно. Важно е да бъдем здрави и да оцелеем в тази жестока световна борба с COVID-19.
Така че, уважаеми съграждани, на основание член 44 алинея 1 и точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 63 от Закона за здравето и така обявената извънредна национална ситуация, ви моля, извънредното положение, ви моля да изпълнявате моята заповед на местно ниво, тъй като всяка община, всеки кмет си издава заповеди съгласно областния кризисен щаб и националния кризисен щаб. Моята заповед от днес, ви уверявам, че се различава от доста заповеди в национален план. Така че, пак казвам, за мен е изключително важно да запазим живота и здравето на нас, на нашите съграждани и на околните населени места. Ние сме стратегически район, в който има доста добре развита икономика и в частния бранш, и в държавния бранш също. Затова нека да спазваме изискванията. Заповедта ще я предоставя на вас медиите за публично оповестяване чрез вашите ефири. И сега бих желал да дам думата на колегата Мехмед Тухчиев, който е член на местния кризисен щаб, за да коментира това, което сме предприели като мерки в общинска администрация. Заповядайте, господин Тухчиев. Благодаря ви, господин Мехмед. Здравейте от мен. Във връзка с заповедта, която издаде кмета на община Сопот Деян Дойнов, ние днес създадохме една работна група, която работна група ще работим почти денонощно, заедно с представители на районно управление град Карлово, ще следим дали се изпълняват тези мерки, наложени с заповедта. От утре общинска администрация, в общинска администрация се въвежда строг специален режим на обслужване. Достъп ще имат гражданите само до деловодство, до каса и до сектор местни данъци и такси, като ще спазваме дистанцията от 1,5 метра на посетителите. В общинските сгради ще бъдат допускани при необходимост и по изключение външни лица само с разрешение на кмет и на заместник кмет. Въведен е строг режим за постоянна дезинфекция на помещенията, в които се работи с граждани. Също така се дезинфекцират всички работни и сервизни помещения в сградите, почистват се и се дезинфекцират всички подови врати, дръжки, первази на работните помещения и на общите помещения в сградите, както и санитарните възли. В общинска администрация със съдействие на служба по трудова медицина ще бъде преразгледана и допълнена оценката на риска. На всички служители ще бъде проведен извънреден инструктаж. Това е което аз искам да кажа. Подкрепям това, което каза до сега господин Дойнов. Искам и аз да призова гражданите за самодисциплина, самосъзнание и съдействие и солидарност с цел по-бързо излизане от създалата се критична ситуация. Благодаря. Благодаря, господин Тухчиев. Господин Маваков, и вие няколко думи. Аз като член на екипа, това, което господин кмета и господин секретаря казаха, трябва да се спазва. Заповедта, мисля, че за сега санкциите не са малки, но всички ние трябва да мислим какво ще е след 10-15 дена, а защо не след една година. Наистина, както и кмета Дойнов каза, трябва едно по-добро поведение. Нищо не е чак толкова страшно. Страшното е да се промени начинът на живот. Света вече е друг. За хубаво или за лошо, но иска се нов начин на мислене, нов начин на действие. Така че и мерките, които и секретария и кмета са предприели, мисля, че са адекватни, ще помогнат гражданите от моя мнение да ги спазват. Добре, благодаря ви, господин Новаков. Сега имате възможност да зададете вашите въпроси, който желая, нека заповяда. Слушам ви. Господин Дойнов, бихте ли казали, тъй като ние сме запознати, разбира се, с заповедта, но все пак за да чуят и зрителите, кои търговски обекти остават да работят от утре, имат право и при какви условия? И ако те не отговарят на съответните условия, които са записани в
заповедта, като това да се спазва метър и половина дистанция, да няма струпвани и да имат подсигурени всички защитни средства, това число, за да са на работното място. Кажете какво се случва от тук нататък и кой е отговорен по изпълнението на заповедта и кой ще налага санкциите и ще следи изобщо дали се спазва вашата заповед. Отново повтарям, че на територията на община Сопот забранявам като цяло забранявам търговските обекти. Тоест, те трябва да преустановят работа. Остават указанията, които са препоръчани от Националния кризисен щаб, а именно аптеките, дрогериите, банките и бензиностанциите, които обаче това не ги освобождават от отговорност. Те също трябва да спазват конкретните мерки, които са дадени като указания от Националния кризисен щаб. А именно да спазват 1,50 м отстояние от клиент от клиент или човек от човек, да не се струпват на купчина в помещенията на тези икономически субекти и разбира се, когато стоят извън тези помещения, също да бъдат на улицата на отстояние 1,50 м един от друг. Както казахме, съм създал работна група към община Сопот, която ще се състои от представителя на гражданска защита, от секретаря на общината и от още един ресорен служител, които в синхрон с полицията, държа да подчертая, че работиме добре с районно управление Карлово, в синхрон ще минават, ще съблюдават този ред и ще налагат съответните санкции. Пак повтарям, нека да няма истерия и паника, ще бъде безкомпромисен от гледна точка на спазването на реда именно в конкретните обекти, които ще работят. И разбира се, ще съблюдаваме реда, дали няма някой да се направи на тарикат, да си отвори търговски обект. Хранителните магазини. Вчера видяхме хората още така не бяха с маски и защитни средства. Казват, че ги няма. То е факт в аптечната мрежа, но как ще процедирате с хората, които нямат защитни средства? По същия начин ще се налагат санкции. Ако трябва, принудително ще се затварят търговските обекти, независимо дали е голям супермаркет или по-малък хранителен магазин. Не са чак кой знае колко много магазините в града. Нека да бъдем толерантни, нека всеки да си носи маската, да си сложи ръкавиците, нека да спазва предписанията, които са дали Националния кризисен щаб и които съм дал като предписание в моята заповед и всичко ще бъде наред. Няма да има истерия, няма да има и заболели от коронавирус. Как казахте, че взаимодействате добре с районно полицейско управление Карлово, а как взаимодействате с хората от първа линия, както свикнахме да слушаме в последните дни, това са лекарите, медицинските сестри. Тук в Сопот също има болница, най-важната е в Карлово. Имате ли представа как е организиран случая, ако има хора, които подават сигнали или имате съмнения за хора с носител на тази зараза? Как координирате нещата? Изобщо има ли координация със здравното заведение в Карлово към момента? Да, разбира се. Ние имаме изграден механизъм за евентуално създава се ситуация на заболял от COVID-19 наш съгражданин. Така че към настоящия момент нямаме такива заболели. С доктор Стефан Анастасов сме в постоянна кореспонденция. Управителя на нашата общинска болница Иван Раев, град Сопот. В пълна координация сме с областния кризисен щаб, с областния управител, с заместник областните управители. Имаме телефони, които са дадени от РЕЗИ за евентуална пряка и мигновена намеса при евентуална зараза на някой наш съгражданин. Така че няма място за притеснение. Пак повтарям, нека да спазваме изискванията на Националния кризисен щаб, за да може да предотвратим подобен тип ситуации. С ВМЗ, кажете ни това, знаете ли как ще процедират, доколкото имаме информация, за сега инструкциите са да започне производствения процес утре, при строги, разбира се, хигиени и изисквания според мерките, които взима държавата. Знаем, че е държавно дружество, но знаем пък и колко много хора работят там. Риска е много голям. Ами вижте, мен не ме интересува колко хора работят. Това е най-голямото предприятие в региона, което е от изключително важно значение за българската икономика и за алтернативна заетост на местно ниво. Но същевременно ме интересува да се спазват изискванията и указанията, които съм дал в моята заповед. Така че
ВМЗ си има борд на директорите, има си ръководители, които трябва да вземат конкретните незабавни мерки. Така че повече от това не мога да кажа. Разберете, че за мен е най-важно да няма един болен жител на община Сопот. Така че нека да спазват моята заповед от ВМЗ. Това би ги призовал. Други? Вие? Изчерпате ли надявате? Благодаря. Ами добре, благодаря ви за вниманието в такъв случай. Пожелавам на всички наши съграждани приятна вечер. Нека периода, който ще предстои и указанията от Националния кризисен щаб до 29-ти, нека да, и не само той, разбира се, нека да бъдем толерантни, да бъдем единни, да бъдем заедно. Още веднъж се извинявам за неудобствата, които ще причиня в икономически план на нашите съграждани, на къщи за гости, на туризма и така нататък. Но, за съжаление, няма как. Ще бъда твърд и безкомпромисен, така че пожелавам ви да спазвате изискванията и предписанията, които сме ви предоставили. Бъдете здрави!